Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Вие сте с телевизия България 24 и предаването Хитове в мрежата. И както винаги ще ви занимаем с хитовите теми на нашето злободневие. Поканила съм инженер Иван Сотиров. Той е от СОС, общински съветник, представлява Синя София. Но ще се възползвам, господин Сотиров, от вашето гостуване и вашата компетентност, знание, както като историческа памет, така и като знание вътре в механизмите на политическия живот. Като депутат от 37-то Народно събрание, 40-то имате достатъчно опит, за да ви занимае с последните събития на вчерашния ден. Завеля един водопад от оставки, подаде оставка районната началничката на районната прокуратура Невена Зартова и всичките нейни заместници. Вие го знаете това. Разбира се, в публичното пространство започнаха да се оглеждат тези фигури, да излизат подробности и детайли около техния личен живот, като например, че въпросната Невена Зартова е била любовница на адвоката на Божанов, когато убиха. Освен това, излезе на преден план фигура, човек, който играе ролята на посредник между гръцки магнат и българските официални власти и опита им да влязат тук на нашия пазар. Те са влязли, разбира се, да, но Каламарис, едва му запомних името, той разказа какъв натиск е имало от всички посоки за една сделка. Няма значение каква е сделката. Каза, там участваха хора от ДАНС, хора от Комисията за корупция, за борба срещу корупцията, представите ли си, от съда, от всички посоки, за да се рекетират и да се реши някакъв съдебен спор в тяхна полза, в противен случай даже имало заплахи. И сега цялото това нещо бликна, тази гной се разтече след като се пукна този цирей. Същия този гръцки посредник, той не намекна, той направо каза, че някога Петьо Еврото и този Божанов са били едно. После са се клонирали. Питам ви, като политик, човек, който когато сме изпращали два пъти в Народното събрание и сега в местния парламент, какво правите вие, политиците? Как се допусна подобно обрамчване на цялата държава с подобни хора? Колко още такива цирии има? Вижте, аз за това съм писал и съм говорил през годините многократно, защото това е системен проблем. Преди беше Красо Черния, Петьо Еврото. Знаем как тръгна самия преход, мутренската схема, по която тръгна. Свидетели сме на това как партиите, независимо кой как се афишира, когато дойдат на власт, кадруват в прокуратурата. Така за мое оправдание трябва да кажа, че и двата пъти, когато съм бил народен представител, съм бил народен представител в опозиция. Разбира се, опозицията също е част от отговорността и от властта, но така или иначе, това са симптомите на олигархичният модел, който действа на това сливане на икономика, политическа власт. И съдебна. Тя съдебната власт е функция на симбиозата между... Тя си е самостоятелна власт. Кадруването с един много виш съдебен магистрат, който беше много висока позиция преди години, така който почтен човек. Като говорихме с него веднъж така и на улицата, видяхме за политическите интервенции в прокуратурата, той ми каза, ако бяха чисто политически интервенции в съдебната власт, щеше да бъде щогода прилично, защото насякъде в Конституцията, виждаме и в щатите, насякъде политическата власт има интервенции в назначаването на върховни съди, на прокурори и така нататък. На много места този модел съществува и в Европа, и в щатите, в развитите демокрации. Въпросът е, че тук става по съвсем друг начин, съвсем друг механизъм и направо се купуват постове. Определени олигарси, които назначават политическите елити и създават политическите проекти, те в общи линии имат механизми с точно този начин на включително събиране на компрометиращи данни, подкупване на политически магистрати, лансиране на предни позиции на хора, за които имат компрометиращи информации и ги контролират и така нататък. Виждате, че един гръцки бизнесмен има информация, с която би трябвало да разполагат българските служби.
Той е да по-информиран. Ми за какво плащаме на тези служби? За какво се издържат тия служби? И не, че те не ги знаят тия неща. Но просто те следват политическата конюнктура и мълчат и не предприемат действия само поради една причина. Че те много добре знаят на високо ниво в службите, че те, които са ги назначили, партийният елит, че те стоят за тези схеми. Ако тези лица нямат най-висока политическа протекция, службите и полицията ще ги смачкат за нула време. Независимо, че и самото законодателство се прави по начин, по който тия неща да могат да се случват. И тук е голямата отговорност, аз затова винаги съм реагирал, че партиите, защото всичко, което се случва в България, е отговорност на тези партии, които сега ще правят реформи на Конституцията, на съдебната власт и така нататък. Като ги погледнаме, този триумвират, който е, нали, ПП, ГЕРБ, ДПС, поне две от компонентите, срещу които се бореше третата и трябваше да ги да направи реформата, точно за да поправи делото, което те са сътворили, виждаме, че те са в едно съотношение 2:1. Те ще кадруват сега, след промените в Конституцията, прокурорската колегия. Фактически, какво се случи с прокламираните промени в Конституцията, сакралните за Демократична България и за та тяхна прогресивна коалиция? Те искаха да се елиминира политическата намеса в дейността на съдебната власт и в частност на прокуратурата. Защото там публична тайна беше, че имат влияние кръгове около Пеевски, около ГЕРБ и така нататък. И сега какво се случи? Те промениха Конституцията по начин, по който да легализират интервенцията в прокуратурата. Затова ли президента върна промените сега? И те се съгласиха, че има... Не, той върна сега опитите да коригират част от това, което са направили с конституцията, искат закон да коригират това, което са направили, и както виждам, и те сега са готови да променят, защото нещата станаха съвсем видими за всички хората. Не са чак толкова глупави, колкото те ги мислят. Независимо, че гласуват за тях, но те не гласуват с доверие и любов, а просто поради това, че трябва да избират винаги по-малкото зло и гласуват против. Но реално прокурорската колегия, която вече ще има много повече правомощия, която ще кадрува, която ще излъчи и главен прокурор и така нататък. Фактически той става част от партийната квота по силата на това, че мнозинството, 6 от 10 души в прокуратурата, ще бъдат на парламентарното мнозинство. Парламентарното мнозинство е Пеевски, Борисов, Кирил Петков или там цялата група коалиция около него. И те 2:1 в полза на ГЕРБ и на ДПС ще определят прокурорската колегия. Фактически цялата битка, тя още така тръгна, когато направиха историческия компромис, битката между кръга Капитал и кръговете ДПС. Той е Пеевски, да. Изведен пред скоби много, защото той така се експонира, но това си е схемата на ДПС, която действа още много преди Пеевски. То е олигархичен модел и този сблъсък между ДПС и капиталци, въпреки че там стоят много повече олигарси, нали? Прокопиев е малко изведен също пред скоби, там е един по-широк кръг, които също се събират, разделят се и така нататък. Но ако погледнем и като спонсори включително, като лица, с които се срещат лидерите на ПП, ДБ и така нататък, Бобокови, Спас Русев, спонсор, един от генералните им спонсори, който е в Сметната палата, видимо с 500 000 е Сашо Дончев и така нататък. Те са старите така непреходните лица на прехода, които стояха в различни периоди за всички партии и след това участваха в най-различни сглобки на нови проекти, включително и ГЕРБ беше възникнал така. Тогава имаше един проект, така наречената Глобална България, в който участваха всички олигарси. И путиноиди, и сурусоиди. Рамо до рамо. Защото целият този цирк, който го разиграват, включително прокремълски, прозападни и така нататък, то е за пред публиката. Всеки за да хване своята електорална ниша. Своя пазарен дял от избирателите. Има ли шанс да се осветлят тези хора и да се... Но ако ги погледнете всички, те са с БКП-ДС генезис. Така тръгна прехода и виждаме сега, включително с избора на кмет на София, това е така едно легализиране на победата на династичното възпроизводство на старата БКП-ДС номенклатура, която менажираше целият преход и за съжаление ние не можахме да се възползваме от една възможност, която възникна в началото на 90-те години, да се разруши този сценарий. Защото самият преход тръгна като, не като някаква революция, нежни революции, глупости. Това си беше... Дворцов, то дори не беше и дворцов преврат, а по нареждане от Москва се смени
Карула в България, защото в Българската комунистическа партия винаги се случило само това, което се случи в Москва. Просто сега какво се Горбачов случва? Не искаше да работи с старите диктатори от бившите соцстрани режими и насякъде пуснаха команда да ги сменят. Единственият, който се запъна, Чаушеско, видяхме как приключи. Това беше, разпореди се да се смени Живков и той затова и без бой сдаде. Така. И те си нагласиха нещата. Не бяха калкулирали обаче, че ще се отпуши огромна обществена енергия за промяна. Те бяха подценили този процес. И в един момент Съюза на демократичните сили беше тръгнал в една посока, имаше голяма енерция под натиска, не че не беше пълна и в редиците, и то на върха за СДС с така конформисти или поставени лица, но така или иначе по този огромен натиск тръгна един процес и може, че този сценарий да се разруши. И те се оплашиха и с превръщането на СДС в единна партия върнаха. Овладяха ситуация. Овладяха нещата, за да може СДС като дойде на власт, да не почне да се търси отговорност. Не случайно за 4 години не се потърси отговорност за ония огромен грабеж. Да. Приватизация. Да. Мутрите изчезнаха, появиха се тия с белите екички, които използваха мутрите да им разчистят терена, за да направят този мега грабеж, който беше тогава. И с откраднатите пари, изпрани през разни офшорни зони, се върнаха и при приватизацията по един доста непазарен начин. И фактически се получи всичко. Едно раздробяване на мафията, да. И такива малки семейства, да, се появяват като на Петьо Еврото, като на Божанов, има и други, вероятно. Да, и но това е обслужващия персонал. Това са те дори... Дребни риби, така. Това е поне третото ниво в тази хранителна верига. Те са големи фактори само поради това, че то от самото начало беше тръгнало така. Това... Аз изпомням разни мутри с джипове в зората на демокрацията, по Витушка ги спира полицай и те само дето не му скача да го бият, изведнага звънат по телефоните на неговите началници, да ги питат какъв е той, дето ги проверява. Така тръгна прехода и той горе-долу по един по-перфиден начин продължава по този начин с големи влияния. И затова за всеки такъв скандал трябва да се търси политическа отговорност и да се търсят разкрития на най-високо ниво. Защото сега винаги партийният картел, олигархичният, да локализира нещата на това ниво, кой някакъв районен е най- прокурор. Горе. Това искам да ви попитам. Според вашето изложение най-горе е политическо лице или политическа фигура, но като ви слушам, зад нея има икономически фигури. Естествено. Те са най-горе. Но това е олигархичният модел. Ама те са най-горе. Сливане на икономическа и политическа власт, когато държавата се управлява в интерес на една шепа крупни бизнесмени, а не в интерес на гражданите, на средния, на дребния бизнес и така добре, нататък. Добре, а може ли да кажем, че най-горе... Образно казваме, че да речем главният прокурор, без значение кой е той, или зад него има. Не, главният прокурор също е пионка. Значи зад него има други. Това може да прочете, даже правя дори материал, съм писал преди много години. Видях най-видното доказателство за това какво представлява главният прокурор, беше когато ГЕРБ, примерно, подкрепиха искането на ППДБ да бъде сменен главният прокурор, как Висшият съдебен съвет за 24 часа се обърна. Е, в полза на истината няколко члена на Висшият съдебен съвет, надявам се по така принципни съображения, гласуваха против това. И забележете, те бяха, между другото, по един-двама от всички квоти. Което показва също... Не, тези, които оказаха съпротива, които реагираха срещу това безпринципно действие. Защото аз винаги съм бил за това, че този човек не е за главен прокурор. Но начинът, по който беше сменен, демаскира цялата схема, по която се кадрува в съдебната власт и прокуратурата. Сега ще видим един голям тест и за Конституционният съд, как ще реагира, дали там нещата не са като Висшият съдебен съвет, защото действително се направиха очевидни безобразия с промените в Конституцията, които Конституционният съд би трябвало голяма част от тях да ги... Поред вас, има ли случайен ли е този съвпад, това съвпадение? Ние се намираме пред избори и се случва убийство? Или имаме и други подобни явление? Еми, това са симптоми за тази обвързаност. Забележете, когато настъпи сблъсъка... Искате да кажа, че момента не е случайен. Преди сглобката да се реализира, беше убит Алексей Петров, за който се твърде, че той иска да менажира процесите. Сега, когато Пеевски влезна в конфронтация с Радев, с президента, и когато се нападнаха точно за обвързаности, кой кишира, са кишири на двете места, започнаха да гърмат хора от третото ниво. Защото обикновено като започнат такива сблъсъци и като започнат да си
нанасят предупредителни удари, тия разкрития, които са на второ-трето ниво, то обикновено са, когато един кръг нападне други, други кани имаме информация, ще изобличиме. Самият характер на това убийство някой се опитва да го неглижират едва ли не, че някой от жертвите организирала и финансирала. Те ако можеха да финансират профит. Защото това си, както го убиха Илия Павлов, демонстративно, но тук още на по-публично място, демонстративно, брутално разстрел. Това е не само демонстрация и професионално, защото е направено по този начин. Аз се съмнявам, че ще бъдат и разкрити извършителите. Дай Боже да ги разкрият. Това също ще бъде критерий, доколко те са професионалисти. Защото до сега всички тия такива ключови убийства, като на Луканов и така нататък, не се разкриха. До ден днешен се замазаха нещата. И Кюлев и... Но такъв тип убийство да се възлага от много високо ниво. Това не може ние с вас да организираме, добре, да финансираме такова. Добре, това са големи професионалисти, които извършат убийствата, но нали срещу тях трябва да стоят други големи професионалисти, каквито са нашите служби. И те са купени всички, така ли? Ами, вижте, службите... Сега този... бяха така разсипани от кадруване, това също многократно съм го повтарял, защото от кадруването на партиите в службите, те ги разсипаха, прогониха много принципни професионалисти и специалисти, други, които стоят вътре, знаят какво се случва, когато излезеш от регулация и за да оцеляват. Публична тайна е това. Навсякъде и в МВР. Аз повече съм работил, нали, като районен кмет, след това като заместник кмет с районни полицейски управления на МВР. Там се знае горе-долу всичко, но се съобразяват с това какви са влиянията. Защото виждаме въпросната Невена Зартова. Тя е на районната прокуратура начало. Беше да подала оставка. Тя какво ниво и каква роля би могла да играе? Или е брънк от цялата сложна верига? Естествено, че е брънк. Пожертвана ли е сега или е принудена да се оттегли? Тя няма вид на жертва, но така или иначе, да, по-високите нива ще се опитат нещата да минат на втора, трета позиция. А как си обяснявате това, че вкупом всички останали? Но след като видяхме как може да бъде отстранен един главен прокурор, с едно политическо подсвиркане, представете се за един район прокурор. Добре, обаче вижте какъв менталитет. Това е много тежък менталитетен проблем. Сарафов беше толкова близък с Иван Гешев, моментално се обърна и се изправи срещу него. Всички заместници на тази дама си подават оставката и се дистанцират от нея. Да, и на мен е първото, което ми хрумна, точно тази аналогия. Да. Как бържи се... А ти няма как да си бил толкова време в екип в системата и да не знаеш за какво става въпрос. Това вече спасяване поединично или прегрупиране по сарафовски. Или носят и те вина и мислят, че така няма да... Няма как да не носят. Те са били вътре в нещата. В смисъл, по друга линия, пак някъде са играли някакви игри, взимали са пари. Защо, например, НАП не направи преглед на всичките им имоти, сметки? Това са несметно богати хора. Съди, прокурори. Не слушам един прокурор. И сега не знам колко са несметно богати. Просто от критерия на един голяма човек... Голяма част от тях играят, верно, те сега вече с тези регистри се гледат и свързани лица, но те не са такъв широк кръг. По-големите играчи играят и с поставени лица и така нататък. Вие виждате включително разни младежи, които карат, те не са на тяхно име колите и така нататък. То малко и шеговито, но не слушам един прокурор в едно от предаванията. Казва, един мой познат ме пита, ти толкова ли си е закъсал? Той съдия. Да. Вика, толкова не може един прокурор да станеш. И водещата казва, какво иска да каже с това? Ми иска да каже, че прокурорите там е кранчето, там текат големите пари, защото прокурора по-може да манипулира дело. Вижте, малко е преекспонирана ролята на прокуратурата. Защото може да спре цяло дело. Може да го замаже. Може да го влачи до или въобще да не го вкара в съда. Ама защо не направят една промяна и тя става със закон, тя дори не е необходимо да се прави с конституционна промяна и така нататък. Никой не може да забрани, а пък и това може сега да се случи. Защо се бяга от обжалваемост на отказите на прокуратурата да повдига обвинение? Да. Един от лостовете, и то само за обвиненията за престъпления от общ характер, които са една малка част. Това, че ще се затлачи системата, са неверни неща. Много малък процент от всички престъпления в държавата се извършват или разследвания са за престъпления от общ характер. И така се увлякохме, господин Сотиров, че ще изпуснем местната тема. Темата и поради която съм ви, и причината, поради която съм ви поканила. Сега говорим за Софийски общински съвет. Вие си избрахте хубаво, избрахте си
председател. Да, честито. Добре. Защо продължава системата да е бъгната? Защо продължавате да не може да се разберете за прословутите комисии, кой кого ще оглави, на кой какво се пада? Какво се случва? Каква е причината? Ами, самото това сакрализиране на личността на председател на общинския съвет, на председателите на комисии, показва ли политическа незрелост или някакви задни мисли, защото първо това са лица, които ръководят колективни органи. Те имат доста ограничени правомощия, всичко зависи от мнозинството съветници, които гласуват за едно или друго решение, или мнозинство политическо, ако се формира някаква коалиция, нещо от което се бяга. Много по-добре да има коалиция, дори с някакъв компромис, с ясно разписани ангажименти, отговорности, отколкото да си зараме гата в пясъка и да казваме, ние ще управляваме с малцинство. Няма как да се управлява с малцинство. Сега големият проблем на продължаване промяната демократична България, то специално на Спаси София, защото те изповядват тази концепция, те не криеха, че исках да се направи коалиция с БСП, за да изолират ГЕРБ. Специално на Бонев, това му е детската мечта, да се разберат с БСП, но не се получиха нещата. Той дори си нападна партньорите, че дали от неадекватност, дали от целенасочено, но са стартирали процедурата за демонтаж на паметника, само и само да минират споразумението с БСП, което почти е било вече готово, да. И това от двете страни го потвърдиха. От БСП казаха, че те с премахването на паметника са взривили тази възможност. И от другата страна. Сега, проблемът е, че с БСП им се искано не могат да направят коалиция, с ГЕРБ... Защо посегнаха тогава на паметника? Кое? Паметник е без това толкова години влачи този проблем. Не, този паметник трябваше отдавна да е премахнат и трябва да се премахне и така нататък. Но можеха да продължат да чакат, за да си направят коалицията и да си решат проблем. Ами... Защо го направих? Това идея на Васил Терзиев ли е той ли? Не, на Васил Терзиев. Той няма никакво отношение. Не, това е решение просто да се пришпорят нещата. Не. Има резон да се мисли в тази посока, между другото аз и го помислих, mm-hmm. дали от централната сглобка, mm-hmm. защото е публична тайна, че от продължаване промяната и демократична България, включително и тяхната проекция в Столичния общински съвет, е по-колаборативно настроена към ГЕРБ и Спаси София, mm-hmm. които менторстват във фракцията с тяхните 8 съветника, с заплахите да напуснат, да разцепят групата. Така са ги хипнотизирали и те не смеят да излезнат от това. Но истината е, че там различие, че Бонев е по-скоро за коалиция с БСП, а ППДБ са по-скоро за възпроизводство на централната сглобка, но го казват тихо под сурдинка, не смеят да го заявят публично и затова се стигат от това шизофренно положение. Но ти без да имаш мнозинство, а те не могат с никой да работят. Факт е, че сутринта в миналия четвъртък те имаха постигнаха мнозинство да се избере председател на Общинският съвет. И след това успяха с тяхната мегаломания да искат всички ключови комисии, да настроят всички срещу себе си, да ги обърнат само за няколко часа всички да гласуват срещу тяхното предложение, е показателно за това, че те нямат никакъв подход. Те не желаят да делят. Те чисто по-марксически искат цялата власт да е в тяхните ръце и там страдат от този неотроцкизъм перманентна. Те са деца на перманентната революция. Това от Спаси София. Не само Спаси София, цялата, погледнете ги те национално как се държат. Те искат хем да управляват, хем да са опозиция. Те непрекъснато трябва да са носители на промяната на революцията, а специално за София, както и национално е видно, че те нито имат компетентността, нито куража да поемат отговорност за управлението. И затова се стига до тези абсурдни неща, не коалиция. Това е срамно и обидно да се говори, да наричаш нещо, което за всички е ясно, че е коалиция, не коалиция. То тръгна като шега, а те вече го говорят съвсем сериозно. Че са не коалиция, че са сглобка. Това е подигравка с всички политически принципи и отговорност към избирателите. Защото ако ти имаш ясна коалиция с разписани ангажименти, конкретни, това първо дава някаква стабилност, предвидимост, визия. Вие знаете ли това сега... Това не е съзнателно според вас. Ами... Защото когато не си разпоредил правилата, по които ще играеш, можеш да ги промениш, когато си поискаш и както си поискаш. Така... И да не чувстваш никаква отговорност и вина. Защото партиите се... не съм подписал. Партиите се научиха, дори преди като правиха коалиции, да не носят отговорност, защото и тогава нямаше много добре разписани споразумения. И ако ви прави впечатление, всеки си измива ръцете, че прави
компромиса с предизборните си ангажименти заради запазване на коалиция. И преди, дори когато имаше коалиция, имаше едни такива динамични предоговаряния. Нещо, което не е характерно на Запад. На Запад хората правят много детайлно разписване на нещата. Още при самото споразумение видно кой докъде направил компромис и оттам нататък нещата върват. Да, може по някакъв новъзникнал казус да се стигне до някакъв сблъсък и така нататък, но като цяло това дава една предвидимост и възможност да знаеш кой докъде носи отговорност, докъде си изпълнил ангажимента, докъде е направил компромис, но всичко това се прави по един интелигентен, публичен и отговорен начин. Докато тук се прави, това е престъпление да избягаш така явно, демонстративно от отговорността пред избирателите. Сега, добре, каква освен е целта? Да са на позиции високо платени? Или, нали целта е да дойдат да управляват? Да са във властта, да взимат от порците и същевременно да се правят на по-католици от папата и да се правят на опозиция на собственото си управление. Да ни представят, че не са управлявали, че са били опозиция, че са репресирани от някакви зли сили. Плюс това на тях и мина този период, когато можеха да се направят на млади, на опитни и така нататък, защото това вече е политическа сила, който има доста така участие в най-различни управленията, с Корнелия Нинова, с Радев. Освен това, те разбиха всички политически линии, прегазиха. За тях политиката е някаква ротационна проституция. Днеска си с БСП, утре си преди това си с Радев, след това си с ГЕРБ и ДПС, срещу които си бил. Те могат със всеки. И те ще се опитват сега по някакъв начин да се изкарат пак жертви, хора, които са измамени от някакви коварни зли сили, че те са така с една детска наивност, влизат в играта. А далеч не са такива. Ние виждаме национален план какво са... Откровено лобиране за Лукойл. И то продължава. Виждаме, че сега при опитите да се претендира за по-голяма вноска, човекът от НАП, които са под егидата на Асен Василев, който очевидно лобираше и за дерогацията. Видя се, че от тази дерогация не пропадна държавата, но си спомняте как ни плашеха, както комунистите ни плашеха с ядрените централи, че тук ще настъпи катастрофа. Всички тия корупционни действия, както го преха комунистите, така и те, не че и ГЕРБ не ги преха тия неща, непрекъснато ги обличат с едни такива апокалиптични картини. За всичко това се крие. Ами Дянков, бившият финансов министър, каза, че Литаско, структурата, чрез която Лукойл разиграва схемата, за да не внася данъци в България... Това ли са нашите тримата големи? Българските трима големи? Да. Борисов, да. Петков и... Те са на по-високото ниво, да. Национално, но и, да продължим голяма с... Голяма щета за България са, във всички случаи, не знам те колко са големи. И в какъв голяма смисъл... щета за България. Ами, голяма щета, защото всичко това, което се случва за мен е... Виждаме, че цялата битка е само договорки за сфери на влияние, за разпределяне на... И взаимен компромис. Значи, притиснаха ги за... Защото видяха, че са влезнали с схемата. Те така ги вкараха и в играта. Старите играчи, ГЕРБ, ДПС, знаят. Пуснаха ги тези новите, чрез хора като Асен Василев, като Лорер, които видяха, че са предимно икономически ориентирани, че ги интересува само това и че нямат никакви скрупули. Пуснаха ги да влезат по всички нива в схеми и сега ще ги държат. Виждате ли как Певски и Борисов бранат Асен Василев, Лорер за всички тия скандали, които излезнаха покрай тях. Същевременно обаче преди това предупредително ги праснаха и за дерогацията и така нататък. Така е по пръчката и моркова ги вкараха в регулация, определени лица от тях. Другите, които не искат да влезнат, ще ги отстранят и горе-долу. И са си овладяли съдебната система, съдебната власт. Те, няма да бъдат наказвани. Те само предупреждават, че могат да те атакуват, да те притиснат, но никой няма да разследва другия. Защото те взаимно по този начин се държат и контролират. И това ще компрометира. Те дойдоха в името на евроатлантизма. Аз също съм от хората, които призоваха да се направи едно правителство с оглед на геостратегическите интереси на България, защото при тази война, при тази агресия на Кремъл трябваше да се случи това нещо. Но те се държат по начин, по който ще превърнат евроатлантизма в мръсна дума. Те работят ежедневно за партии като Възраждане, БСП, проекти на Радев и така нататък, защото те превръщат евроатлантизма в някаква далавера. Да. А не в
действително някаква ценностна система. Това е най-лошото, което те правят. Всичко е... сега и това разиграване може ли за един външен министър? Да. Това е и те като малките деца си разправят как ще се легитимират партиите, кой ще се... Това е цирк, според. Значи, битката за външно министерство, като ги знаем едните другите как са управлявали, без да защитават някакъв национален приоритет, вие да сте чули някъде България да заяви твърдо приоритета си, както го правят, примерно, поляците и така нататък. Не. Те са кой ще се снима. Това е точно от времето на Османската империя, на съветската тук окупация и така нататък. Кой ще се снима с съветският или с американският или с някои от големите европейски лидери? За личната биография. Да, и като им влезете по кабинетите, всичките са с снимки. Те от това черпат сила. Кой ще седне на пред камината в Белия дом? Борисов бил, седнал са да не вземе. Това е толкова просто... комплексарска работа. Да. Това е такава липса на самочувствие. Обидно, нали, това го виждат на Запад. А бюджета сега като... Ние виждаме и тези, които се представяха като някакви... Те сами се рекламираха и противниците им ги афишираха като едва ли не някакъв американски проект ППДБ. Погледнете на какво ниво отиват да бъдат посрещани в Щатите. Аз изпомням едно време в зората на демокрацията. Желю Желев с половерчето, Бог да го прости, отиваше там, го посрещаха на най-високо ниво Щатите, президенти и така нататък, и с всички лидери на СДС се снимах. Андрей Луканов, големият велик политик, отиде го посрещна някакъв втори или трети секретар там в държавния департамент. Това, между другото, са знакови тези неща. И те си правят обаче тая реклама, има една публика, която се впечатлява от това. Кой ще бъде потупан по рамо? Да, но да се върнем малко пак към общината. Сега хората, им звучи малко като абстракция, много далечна песен това, много от нещата, за които си говорим. Хората чуват, какво чуват? Борис Бонев, който казва, този СОС е съставен от клубове по интереси. Така. Другото, което чуват, става дума за много голям бюджет. 2 милиарда и колко ли е бюджет? 2 милиарда и половина. Да, 2 милиарда и половина. Другото, което чуват... Как можаха да си увеличат представителните, значи двойно. За един човек, който си издържа... Заговори се за представителните на кмета, въпреки че той е заявил, че няма да взима заплата, пък увеличават представителите. Няма значение. Аз казвам какво чуват хората. Когато един човек, който получава 6-700 лева, които трябва да си изхранва семейството, че някой си от 200 хиляди за него, това е страшна сума. Аз честно казвам, от това перо не съм го гледал, чух, че там на неговата конкурентка на Вани Григорова го яде, че са си увеличили представителните. Има много по-сериозни проблеми, но темата за бюджета, нека в следващото предаване, нека и в крайна сметка... Специално ще му отделим да, време, да започне, там защото се казва, например, това са нашите пари, това са нашите пари. Хората казват, ето това са моите пари, те си ги раздават, сега, те и така. Самата битка за ръководене на комисии показва, че те се плашат от прозрачност. И ще ви обясня за какво става въпрос. Първо, те имат председател на общинския съвет. Да, той е пръв между равни, но председател на общинския съвет има едно правомощие, с което през годините ГЕРБ злоупотребяваха, не че и преди това не се злоупотребяваше. От председател зависи кога и как ще разпредели една докладна и в кои комисии и така нататък. С това може да се играе, защото ако вкараш една докладна в една комисия, учитайки там какво е разположението на силите или в друга, може да предопределиш дали ще мине или не. А все пак това по някакъв начин предопредели решението на общинския съвет, как ще мине докладната в комисията, защото като ти вкарат дневния ред, примерно 50-100 докладни, някой път се стига и до такива сесии, не винаги всеки може да се ориентира в самото заседание по всички докладни. Ако ти имаш и всички председатели на ключовите, на ресурсните комисии, забележете, те се борят за ресурсните комисии. Значи ти имаш кмет, който провежда обществените поръчки, който има цялата изпълнителна. Имаш председател на общинския съвет. И когато вземеш и всички председатели, те това искаха, на финансовата комисия, на икономическата комисия и така нататък, ти си правиш един точно по гербаджийски. Те искат да управляват без герб по гербаджийски. Това е моята дефиниция на това, което искат. Да хванат всички ключови структури. Естествено всички реагираха срещу това. Но те и лъжат.
Първо, те нямат една комисия. Разпространиха във всички медии, навсякъде повтарят като папагали, останали от 14 само една комисия. Първо, те са имат три комисии. Освен това, те от още три се отказаха, защото те са и неподготвени. Не. Първо, всяка комисия има своята значимост. Всяка комисия покрива важни сектори от политиката в общината. Това, че една комисия се определят ресурси, примерно сигурността, една от най-важните функции в цял свят, сигурността е една от най-важните функции в общината, но аз като бях заместник пет по обществена сигурност, само 10 милиона някъде беше бюджета. Това е един от най-малките бюджети. Ни транспорта, другите управляват бюджети по 100, по 200, 300 милиона и затова там е голямата битка. Ето, транспорта. Но това не означава, че ти трябва да смяташ сигурността за второ качество дейност, младежките въпроси, борбата с корупцията и така нататък. Нормативната уредба, че това е правната комисия. Кой ресор е най-важен? Има ли най-важен или всички са важни? Всеки ресор е важен, но при тях битката е където са парите. Това е едно. Къде има най-много пари? Ами най-много транспорт. Пари има в инфраструктурата, транспорта и така нататък. Сега, отделно, че тия 2 милиарда и половина, което се говори, е малко преекспониран, защото огромна, за голяма част ние нямаме в България развито местно самоуправление. Това е една друга тема. Mm-hmm. Аз съм водил тази битка. В двата парламента съм бил в комисията по местно самоуправление и регионална политика. Ние имаме деградация по отношение на въпроса за засилване на местното самоуправление. Вместо да се засилва, то все повече се ограничава. И все повече централната власт иззема функции и финансови ресурси от общините. Имайте предвид, че за огромната част от тези пари, повече от половината, общината е като пощенска кутия. Това са държавни дейности, през които общината само всички заплати за учители и така нататък. Това е едно огромно перо. Те всичките са нормативно определени, там дори се назначават. Към районите, кметове. Не към районите. Те преминават през държавата, столична община и районните кметове разпределят заплатите. Но те са само са пощенска кутия. Те нито могат да определят размера. Кадровата политика в цял свят си има или обществени съвети, са назначенията на общинските учебни заведения се извършват от общините. Тук в България това се извършва от регионалните инспектори. Времето ни лети. Така че голяма част от тези пари, да, общината просто е една пощенска кутия. Тя не може да прави там политика. Тя има много по-малък ресурс, около 1 милиард, с който може да прави собствената. Кой прави политиката? Кой? Централната власт. Правителството. И, сега, защо се получава голяма това част разминаване? Общината също има своя дял, но той не е този дял, който трябва да имаме, ако действително сме една държава с децентрализация, с европейски стандарт на поведение и така нататък. Да не говорим, че в другите държави имаме второ ниво на самоуправление, регионално ниво и така нататък. Там също отиват голяма част от ресурсите. В европейските държави, дори и в тия, които има висока степен, защото и там го удариха доста на социализъм, но там, да речем, държавата управлява около 30% от данъците, които влизат, примерно данък общ доход и така нататък. Към 20-30% са на регионално ниво и една трета общините. Добре, ако се направи копи-пейст на управлението на града ни, на това, което е в централната власт, ще тръгнат ли нещата? Тоест да се примират и да се укрутят с... Не, вижте, София и за мен това е било предизвикателството, защото София има капацитета да демонстрира един добър модел на управление, който да бъде като контрапункт, като да се покаже, че може и по друг начин да се управлява. Въпреки тази централизация, въпреки всичко... А защо не се организирате всичко... и да го направите? Защо? Какво ви пречи? Пречи, защото някои хора искат да възпроизвеждат, имат и ти централни партийни зависимости да възпроизвеждат централния модел, начина по който се управлява държавата, мисленето. Разберете, в България има един голям проблем, че така наречените системни партии, независимо дали се пишат леви или десни, те са дълбоко левичарски по менталитет. Те възпроизвеждат комунистически менталитет на мислене. Всичко да се централизира, всичко да се контролира. Това поражда корупция. Корупцията е там, където има свръхконтрол и свръхрегулация. Така е родовата те памет. Се бият сега за общинските фирми. Да. Голямата драма, кмета ми общинските фирми. Чай, ти си кмет. Като имаш сериозни данни за това, че един директор на общинска фирма или борда на фирмата не дават добри параметри, че имат някакви нарушения, че има някакви злоупотреби и така нататък, няма кой да го спаси. Независимо, че е назначен от ГЕРБ, той ще отпадне. Но за това трябва да има аргументация. Аз за сега не знам, нямам сериозни данни, още повече, че това общинският съвет 3 месеца не функционираше. Той не беше конституиран до миналата седмица.
И те сега искаха да бавят нещата с комисиите, за да се пазарят, да се договарят. Може, ако ги бяхме оставили, защо сме бързали? Ако ги бяхме оставили, те са склонни, защото те си имат кмет, той си действа като Румен Радев със служебни правителства, общинският съвет го нямаше. И ти научаваш от вестниците, както вие се информирате, така се информирам какво става в общината. А въобще може ли нещо да се направи? Аз бях избран за общински съветник от някакъв конституиран общински съвет и мога да хода на гости като някакъв разследващ журналист и да питам бивши колеги. А, това ви питам. Какво управлява ги устройва, самия си... кмет? Какво вие казвате? Ми не знам. Може и без... Той има някакъв екип, за който също научавам от някакви странични канали. Гледам там. А какво правят с този преди няколко дни? Нещо върши ли се? Работа обиколих с поличани. Етажите. Те още от времето на ГЕРБ са се клонирали, се появили нови и нови ресори. В България също непрекъснато се говори. Асен Василев нали обещаваше с 30% да съкрати държавната администрация. Mm-hmm. Беше ясно, че това няма да се случи. Всеки, който дойде, увеличава. Появяват се нови структури, нови длъжности, нови министерства. Гледам един куп още заместник кметове са се нароили. Измислят се нови и нови длъжности. Това са нови администрации, нови хрантутници. Това не е 10 моделно управление. Погледнете едно време какви са били правителствата преди войната на България, колко министри са имали, колко кметове, колко заместни кметове и така нататък, колко структури. Те непрекъснато се увеличават нови и те фактически започват и да си пречат тези непрекъснато създаващи се. Защото се конкурират. Не само, че се конкурират, дублиране на функции, прехвърляне на отговорности. Въпрос е да се роят пеликаните и клиенти. Да се захранва партийната клиентела, именно. Защото тези големи партии, масови партии, въпреки, че аз не знам, тези ПП, те нямат и профил на партия, те така и възникнаха. Те и всички партии имат един лидер, но айде поне ГЕРБ е така военизирана, централизирана структура, там си има един генерал, каквото каже, трябва това да се прави. Трябва да завършваме, не мога да ви спра толкова интересни неща, но разказвате. Въпросът е, че да държавата и общините са се превърнали в хранилка за клиентелите, партийните и те. Това ще бъде голяма спирачка след всеки опит да се реформира, да се оптимизира надежда, тези структури. Да се надежда? А, надежда винаги има. Аз все пак вярвам, че тази абсурдна ситуация не може да продължава до безкрайност. И още повече исторически погледнато, всички големи реформи, неща са се случвали точно когато се стига до едно такова безисходно положение. Така се родило християнското и възражда Римската империя. Били са много по-трагични нещата, отколкото са тук сега. Това, от което сега се оплакваме в ония времена, когато имаме упадък на Римската империя. Добре, ще заработите ли скоро? Последен въпрос и завършва разговор. Еми, ще заработим. Кога гласувате бюджет? Еми, ще видимете, когато го внесат официално. Ние сега, между другото, ще имаме поне една-две седмици да се конституират комисиите, защото те са избрани, но те трябва да се изготвят. А председателите им? Еми, председателите им ги свикват. Аз сега съм уведомен за заседание на две от комисиите, в които участвам. Така че другата седмица, предполагам, ще тръгнат всички комисии на Общинският съвет. Дай Боже. Десетина дни и ще се започне. За да тръгнат нещата. Сега тези хора, като ги гледам, те... Това при тях е диагноза. Имам чувство, че 4 години непрекъснато ще се опитва да ни вкарат в такива неща, но това ще трябва да се преодолее. Ще ви следим. Благодаря ви за участието. Благодаря ви за всичко, което ни разказахте и ни отворихте очите какво се случва в Общинския съвет. Надявам се всичко да тръгне нормално, както трябва. Защото е важно за софиянци, не само, уважаеми зрители, важно е за цялата ни страна, защото цялата страна хората идват тук да си решават проблемите. Благодаря ви още веднъж. А вие останете с нас. Разговора на политически теми продължава с професор Антоанета Христова, която ще бъде тук в студиото след около 15 минути. Останете.